апостол Павел към коринтяните. В първа глава на това послание апостол Павел противопоставя човешката мъдрост на божествената мъдрост и че това, което е отхвърлено от човешката мъдрост и живота, Бог го въздига за да покаже глупостта и безсилието на света, за да не се похвали ни една твар пред Бога. Първа глава, 29 стих. А от него сте вие в Христа Исуса, който стана за нас мъдрост от Бога и правда и освещение и изкупление. Първа глава, 30 стих. Тъй, щото както е писано, който се хвали с Господа, да се хвали. Първа глава, 31 стих. И аз, братя, когато дойдох при вас, не дойдох с превъзходно говорене или мъдрост да ви известя Божията тайна, защото бях решил да не зная между вас нищо друго, освен Исуса Христа и то Христа разпнат. Втора глава, първи, втори стих. И говоренето ми, и проповядването ми не ставаха с убедителните думи на мъдростта, но с доказателство от дух и от сила – за да бъде вярването ви основано не на човешка мъдрост, а на Божията сила. Втора глава, 4-5 стих Обаче ние получаваме мъдрост между съвършените, ала не мъдрост от този век, нито от властниците на този век, които преминават, но получаваме Божията тайнствена премъдрост, която е била скрита която е била предопределена от Бога преди вековете да ни докарва слава. Никой от властниците на този век не я е познал, защото ако биха я познали, не биха распнали Господа на славата. А според както е писано, каквото око не е видяло и ухо не е чуло, и на човешко сърце не е дохождало, всичко това е приготвил Бог на тия, които го любят. Втора глава, 6-9 стих А на нас Бог откри това чрез духа, понеже духът издирва всичко, даже и Божиите дълбини, защото кой човек знае, що е има от човека, освен духът на човека, който е в него. Така и никой не знае, що е има у Бога, освен Божия дух. Втора глава, 10 и 11 стих А ние получихме не духа на света, но духа, който е от Бога, за да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари, което и възвестяваме не с думи, научени от човешка мъдрост, но с думи, научени от духа, като поясняваме духовните неща на духовните човеци. Втора глава, 12-13 стих. В тези няколко стиха са изнесени голяма част от принципите на окултната наука. Първо ни се казва, че истинската мъдрост се предава на съвършенните, т.е. на учениците, които са тръгнали в пътя на окултното развитие. Тази мъдрост Павел изнася в окултната школа чрез учениците на окултизма. И по-нататък казва, че мъдростта върху Божиите тайни му е открита от Божия Дух. С това ясно е показано, че той е посветен от висока степен, защото когато се говори за посветени, подразбират се хора, които са в съзнателна връзка, в съзнателно общение с Божия Дух, който им разкрива тайните на Бога, тайните на битието. И в заключение на тази мисъл, Павел казва, че възвестява тайната на Божествената мъдрост не с човешки думи, но с думи, научени от духа, и я предава само на духовни хора. Но естественият човек не побира това, което е от Божия дух, защото за него е глупост и не може да го разбере, понеже то се изпитва духовно. Втора глава, 14 стих. Но духовният човек изпитва всичко а него никой не изпитва, защото кой е познал ума на Господа, за да може да го научи? Втора глава, 15-16 стих И аз, братя, не можах да говоря на вас като на духовни, но като на плъцки, като на младенци в Христа. С мляко ви храних, не с твърда храна, защото още не можехте да го приемете, а и сега още не можете. Понеже до сега сте плъцки и не постъпвате ли по човешки? Трета глава, първи, трети стих. Тук пак ще подчертая, че Павел имал два вида слушатели – ученици от школата и слушатели вън от школата, които се стремят към ученичество, но още не са съвършенни, не са духовни – затова ги захрани с мляко, т.е. облича истината в такава форма, която да бъде разбираема за тях, да могат да асимилират и да не ги постави в противоречие и да ги спъне в пътя на тяхното развитие. А на съвършените, т.е. на учениците, той говори истината, както е разкрита на него от Божия Дух, т.е. както съществува в духовния свят. Това е твърдата храна. Не знаете ли, че сте храм Божий и че Божия Дух живее във вас? Трета глава, 16 стих. Ако някой развали Божия храм, Него Бог ще развали, защото Божият храм е свет, който храм сте Вие. Трета глава, 17 стих. Никой да не се лъже, ако някой между вас мисли, че е мъдър според този век, нека стане глупав, за да бъде мъдър. Трета глава, 18 стих. Защото мъдростта на този стих е глупост пред Бога, понеже е писано: Улавя мъдрите в лукавството им. За това никой не се хвали с човеците. Трета глава, 19-20 стих. Така, всеки човек да ни счита за Христови служители и настойници на Божиите тайни, при туи, което тук се изисква от настойниците, е всеки да се намери верен. Четвърта глава, първи, втори стих. Защото Божието царство не е в слово, но в сила. Четвърта глава, 20 стих. Не знаете ли, че вашите тела са части на Христа? Шеста глава, 15 стих. Или не знаете, че вашето тяло е храм на Светия Дух, който е във вас, когато имате от Бога. И вие не сте свои си, защото сте били с цена купени. Затова прославете Бога с телата си и с душите си, които са Божии. 6 глава, 19, 20 стих. 7 глава Павел се спира на въпроса за женитбата. И още в началото казва: А относно това, що ме питате, добре е човек да не се докосва до жена, но за да се избягват блудодеянията, нека всеки мъж има своя си жена и всяка жена да има свой мъж. Седма глава, първи и 2 стих. А на неженените и на вдовците казвам: Добре е за тях, ако си останат такива, какъвто съм и аз. Но ако не могат да се въздържат, нека се женят. Защото по-добре е да се женят, отколкото да се разженват. 7 глава, 8-9 стих Вързан ли си в жена, не търси развързване. Отвързан ли си от жена, не търси жена. 7 глава, 27-28 стих. И така до края на главата дава обяснение за женитбата и за безбрачието. И в заключение казва, но по мое мнение, по-щастлива е една жена, ако мъжът ѝ е умрял, ако си остане така. А мисля, че и аз имам Божия дух. 7 глава, 40 стих. В 8 глава разглежда въпроса за знанието и любовта, за яденето на идоложертването и въобще за яденето на месо. И казва, затои ако това, що ям, съблазнява брата ми, аз няма да ям месо до века, за да не съблазня брата си. 8 глава, 13 стих. А в началото на главата говори за любовта и знанието, като казва, знаем, че ние всички уж имаме знание да разрешим въпроса. Но знанието възгордява, а любовта назидава. Ако някой мисли, че знае нещо, той още не е познал, както трябва да познава. Но ако някой люби Бога, той е познал от него. 8 глава, 1-3 стих По-нататък разглежда въпроса за яденето и неяденето на месо. И в 8 стих казва А това, що ядем, не ще ни препоръчва на Бога. Нито ако не ядем, губим нещо. Нито ако ядем, печелим нещо. Но внимавайте да не ви по някакъв начин тая ваша свобода да стане спънка на слабите. Защото ако някой види, че ти, който имаш знание, седиш на трапеза, в капище, не ще ли е съвестта му да се одързости, ако е слаб, тъй той да еде идолопожертвано? пожертвано? И заради Твоето знание слабият погива братът, за когото е умрял Христос. 8 глава, 8-11 стих Защото, братя, желая да знаете, че макар и да са били Бащите ни всички под облака, и всички да са минали през морето, и в облака, и в морето, всички да са били кръстени от Моисея, и всички да са яли от същата духовна храна, и всички да са пили от същото духовно питие, защото пиеха от една духовна канара, която ги придружаваше, и тая канара бе Христос. Десета глава първи четвърти стих. Тук Павел повдига булото, което покрива тайните на Стария Завет. Така, щото който мисли, че стои, нека внимава да не падне. 10 глава, 12 стих. Никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носи човек. Обаче, Бог е верен, който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата, но заедно с изпитанието, ще даде и изходен път, така щото да можете да го издържите. 10 глава, 13 стих. Чашата, която биде благословена и която ние благославяме, не е ли това да имаме общение в Христовата кръв? Хлябът, който пречупваме, не е ли да имаме общение в Христовото тяло? Тъй и ние, ако и да сме мнозина, сме един хляб, едно тяло, понеже всички в единия хляб участваме. Но казвам, че онова, което жертват езичниците, жертват го на бесовете, а не на Бога. Но аз не желая вие да имате общение с бесовете. Не можете да пиете Господната чаша и Бесовската чаша. Не можете да участвате в Господната трапеза и в бесовската трапеза. 10 глава 20-21 стих Всичко е позволено, но не всичко е полезно. Всичко е позволено, но не всичко е назидателно. Никой да не търси своята лична полза, но всеки ползата на други го. 10 глава 23-24 стих и тъй, едете ли, пиете ли, нещо ли вършите, всичко вършете за Божията слава. Не ставайте съблазан. 10 глава, 31-32 стих. Но желая да знаете, че глава на всеки мъж е Христос, а глава на жената е мъжът. Глава на Христа пък е Бог. Обаче нито жената е без мъжа, нито мъжът без жената в Господа. 11 глава, 3-11 стих. Това има свой мистичен и езотеричен смисъл, макар че може да се вземе и буквално. Защото аз от Господа приех това, което ви предадох, че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари разчупи го и рече, това е моето тяло, което е за вас. Той правете за мое възпоменание така взе и чашата след вечерята и рече, тая чаша е новият завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоменание. 11 глава, 23-25 стих Но да изпитва човек себе си и така да еде от хляба и да пие от чашата, защото който еде и пие, без да разпознае Господното тяло, той еде и пие осъждане на себе си. По тая причина мнозина между вас са слаби и болни, а доста и са починали. Но ако разпознавахме сами себе си, не щяхме да бъдем съдени. Затова, братя мои, когато се събирате да едете, чакайте се един друг. 11 глава, 28, 31, 33 стих. При това, братя, желая да разбирате и за духовните дарби. Затова ви уведомявам, че никой, като говори с Божия Дух, не казва да бъде проклет Исус и никой не може да нарече Исуса Господ, освен със Светия Дух. Дарбите са различни, но Духът е Истият. Службите са различни, но Господ е същият. Различни са и действията, но Бог е същият, който върши всичко във всичките човеци. А на всеки се дава проявлението на духа и обща полза, защото на един се дава чрез духа да говори с мъдростта, а на друг да говори съзнание чрез същия дух, на друг вяра чрез същия дух, а на друг изцелителни дарби чрез единия дух, на друг да върши велики дела, а на друг да пророкува, на друг да разпознава духовете, на друг да говори разни езици. А пък на друг да тълкува езици. А всичко това се върши от един и същи дух, който разделя на всеки по-особено, както му е угодно. 12 глава, 1-11 стих. А вие сте Христовото тяло и по-отделно частите от Него, и ако страда една част, всичките части страдат с нея. 12 глава, 27-26 стих. Купнейте за по-големите дарби, а при все това аз ви показвам един превъзходен път. 12 глава, 13 стих. В 13 глава Павел говори за любовта, за това ще я предам цялата, където любовта е основа на битието и на всяко учение. Ако говоря с човешки и ангелски езици, а любов нямам, аз съм станал мед, що звънти, или кимвал, що дрънка. 13 глава, 1 стих. И ако имам пророческа дарба и зная всички тайни и всяко знание, и ако имам пълна вярата, и щото и планини да премествам, а любов нямам, Нищо не съм. 13 глава 2 стих. И ако раздам всичкия си имот за прехрана на сиромасите, и ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, никак не ме ползва. 13 глава 3 стих. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее. 13 глава 4 стих. Не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло. 13 глава 5 стих. Не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. 13 глава 6 стих. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра. На всичко се надява, всичко търпи. 13 глава, 7 стих. Любовта никога не отпада. Другите дарби обаче, пророчества ли са, ще се прекратят. Езици ли са, ще престанат. Знание ли е, ще се прекрати. 13 глава, 8 стих. Защото отчасти знаем и отчасти пророкуваме. 13 глава, 9 стих но когато дойде съвършеното, това, което е частично, ще се прекрати. 13 глава, 10 стих Когато бях дете, като дете говорех, като дете чувствах, като дете разсъждавах, но от как станах мъж, напуснал съм детинското. 13 глава, 11 стих защото сега виждаме нещата неясно, като в огледало, а това ще го видим лице с лице. Сега познавам от части, а тогава ще позная напълно, както и съм бил напълно познат. И тъй остават тия трите – вяра, надежда и любов. Но най-голяма от тях е любовта. 13 глава, 13 стих В 14 глава продължава започнатото в 13 и 12 глава като казва «Следвайте любовта, но копнейте и за духовните дарби и особено за дарбата да пророкувате». 14 глава, 1 стих Защото който говори на непознат език, той не говори на човеци, а на Бога. Защото никой не му разбира, понеже с духа си говори тайни. 14 глава, 2 стих а който пророкува, той говори на човеци за назидание, за увещание и за отеха. 14 глава 3 стих. Който говори на непознат език, назидава себе си, а който пророкува, назидава църквата. 14 глава 4 стих. Желал бих всички вие да говорите езици, а повече да пророкувате и който пророкува, е по-горен от тоя, който говори разни езици, освен ако тълкува, за да се назидава църквата. 14 глава, 5 стих Така и вие, понеже копнете за духовните дарби, старайте се да се преумножат те у вас за назидание на църквата. 14 глава, 12 стих за това, който говори на непознат език, нека се моли за дарбата и да тълкува. 14 глава, 13 стих. Защото ако се моля на непознат език, духът ми се моли, а умът ми не дава плод. 14 глава, 14 стих. Благодаря Богу, че аз говоря повече езици от всички ви. Обаче в църква предпочитам да изговоря пет думи с ума си, за да наставя и други, а не 10 000 думи на непознат език. 14 глава, 18-19 стих Братя, не бивайте деца по ум, но бидейки дечица по злобата, бивайте пълнолетни по ум. 14 глава 20 стих. Проче, езиците за белек не са за вярващите, а за невярващите, а пророчеството е белек не за невярващите, а за вярващите. 14 глава 22 стих. Защото един след друг всички можете да пророкувате, за да се получават всички и всички да се насърчават и духовете на пророците се покоряват на самите пророци. 14 глава 31-32 стих. Защото Бог не е Бог на безредие, а на мир. 14 глава 33 стих. Ако някой мисли, че е пророк или духовен, нека признае, че това, което ви пиша, е заповед от Господа. 14 глава 37 стих. Ако няма възкресение на мъртвите, то нито Христос е бил възкресен и ако Христос не е бил възкресен, то празна е нашата проповед, празна е и нашата вяра. 14 глава, 13-14 стих Ако само в този живот се надяваме на Христа, то от всичките човеци ние сме най-много за съжаление. 15 глава, 19 стих. Но сега Христос е бил възкресен, първият плод на починалите. Понеже както чрез човека дойде смъртта, така чрез човека дойде възкресение на мъртвите. Защото както в Адама всички умират, така и в Христа всички ще оживеят. Но всеки на своя ред. Христос. Първият плод, после при пришествието на Христа, тия, които са Негови. 15 глава, 20-23 стих. Тогава ще бъде краят, когато ще предаде Царството на Бога и Отца, след като унищожи всяко началство и всяка власт и сила, защото Той трябва да царува, докато положи всички врагове под нозете си. И смъртта най-последен враг и тя ще бъде унищожена. 15 глава, 24-26 стих В тези три последователни стиха Павел по един гениален начин ни загатва най-дълбоките тайни на битието за края на един еволюционен цикъл, когато онези, които са приели Христа в себе си, ще възкръснат, ще придобият вечния живот и смъртта ще бъде победена. И цялото проявено битие ще се върне в Бога Отца, Абсолютният Дух, след като унищожи всяко началство, власт и сила. Тук трябва да кажа следното. Духовната ангелска иерархия се състои от девет чина, които носят следните имена в християнския езотеризъм. Ангели, архангели, началства, власти, сили. Господства, престоли, херовими и серафими. При грехопадението не само хората, но и част от някои от иерархиите падат. Част от началствата, властите и силите падат. И Павел казва: Нашата борба не е с плът и кръв, но срещу началства, власти и сили. Тях Христос трябва да унищожи и да поведе. Битието до неговия космичен сън, когато всички същества се покоят в лоното на Отца и се подготвят за нов еволюционен цикъл. Има и небесни тела, и земни тела. Друга е обаче славата на небесните, а друга на земните. 15 глава, 40 стих. Така е и Възкресението на мъртвите тялото се сее в тление, възкръсва в нетление, сее се в бечестие, възкръсва в слава, сее се в немощ, възкръсва в сила, сее се одушевено тело, възкръсва духовно тело. 15 глава, 41-44 стих Така е и писано. Първият човек Адам стана жива душа, а последният Адам стана животворящ дух? Обаче не е първо духовното, а одушевеното, а после духовното. Първият човек е от земята, пръстен, вторият човек е от небето. Какъвто е пръстеният, такива и пръстените. И какъвто е небесният, такива са и небесните. И както сме се облекли в образа на пръстения, ще се облечем и в образа на небесния. 15 глава, 45-49 стих. А това казвам, братя, че плът и кръв не могат да наследят Божието царство, нито тленното наследяване тленното. 15 глава, 50 стих. Ето, тайна ви казвам, не всички ще починем, но всички ще се изменим в една минута, в миг на око, при последната траба защото тя ще затраби и мъртвите ще възкръснат нетленни и ние ще се изменим. Защото това, тленното, трябва да се облече в нетление, а това смъртното да се облече в безсмъртие. Тогава ще се сбъдне писаното слово. Погълната биде смърта победоносно. О, смърте, где ти е победата? О, смърте, Где ти е жилото? 15 глава, 51-55 стих. В тези стихове на 15 глава Павел ни загатва по един гениален начин за тайните на двойната човешка природа и за трансформираното и преобразяваното на нисшата човешка природа. Това е една от дълбоките тайни на окултната наука, за която трудно може да се говори открито. Затова Павел казва – Тялото се сее в тление, възкръсва в нетление. Тук ни е показано, че в нашето тленно тяло е посят зародишът на духовното, нетленно човешко естество и от тленното ще възкръсне нетленното безсмъртно. Затова Павел казва в заключение, а когато това, тленното, се облече в безсмъртие, тогава ще се сбъдне писаното слово – погълната биде смъртта попетоносно. Второ послание на апостол Павел към коринтяните А Господ е духът, и гдето е Господният дух, там е свобода. Трета глава, 17 стих затова ние не се обесърчаваме, но ако и да тлее външният наш човек, пак вътрешният всеки ден се подновява. Защото нашата привременна лека скръп произвежда все повече и повече една важна тежина на слава за нас, които не гледаме на видимите, но на невидимите, защото видимите са временни, а невидимите вечни. 4 глава 16-18 стих. Защото знаем, че ако се развали земният ни дом, телесната скиния, имаме от Бога здание на небесата, дом неракотворен, вечен, понеже в този дом и стенем, като ожидаме да се облечем в нашето небесно жилище, стига само облечени в него, да не се намерим голи. Защото ние които сме в тая телесна скиния, като обременени стенем, не че желаем да се съблечем, но да се облечем още повече, за да бъде смъртното, погълнато от живота. Пета глава, първи четвърти стих. А Бог е, който ни е образувал нарочно за това и ни е дал духа в залог на това. Пета глава, пети стих. И тъй, понеже винаги се отдързостяваме, като знаем, че докато сме у дома в тялото, ние сме отстранени от Господа, защото с вярване ходим, а не с виждане. Пета глава, 6-7 стих. Понеже казвам, че се отдързостяваме, то предпочитаме да сме отстранени от тялото и да бъдем у дома при Господа. Пета глава, 8 стих. Който се е оскъдно, оскъдно ще и да пожене, а който се е щедро, щедро ще и да пожене. 9 глава, 6 стих Всеки да дава според както е решил в сърцето си, без да се скъпи, а не от принуждение, защото Бог обича онзи, който дава на драго сърце. 9 глава, 7 стих А Бог е силен да преумножи на вас всякакво благо, така, щото като имате всякога и във всичко това, което е достатъчно във всяко отношение, да изобилвате във всяко добро дело. 9 глава, 8 стих Защото ако и да живеем в плът, по плът не воюваме, защото оръжията, с които воюваме, не са плътски, но пред Бога са силни за събаряне крепости. 10 глава, 3-4 стих понеже събаряме помисли и всичко, което се издига високо против познанието на Бога и пленяваме всеки разум да се покорява на Христа. 10 глава, 5 стих. А пък, ако и да съм в говоренето прост, в знанието не съм, дори ние по всякакъв начин сме ви показали това във всичко. 11 глава, 6 стих. Принуден съм да се хваля при все, че не е за полза, но сега ще дойда до видения и откровения от Господа. 12 глава, 1 стих. Познавам един човек в Христа, който преди 40 години в тело ли не знае, вън от тело ли не знае, Бог знае, бе занесен до третото небе. 12 глава, 2 стих. И такъв човек познавам в тело ли, без тело ли не знае, Бог знае, който бе занесен в рая, и чу неизразими думи, които на човека не е позволено да изговори. С такъв човек ще се похваля, а със себе си няма да се похваля, освен с немощите си. 12 глава, 3-5 стих Защото даже ако поискам да се похваля за други неща, не ще бъда безумен, понеже ще говоря истината, но въздържам се да не би някой да помисли за мене повече, от каквото вижда, че съм, или каквото чува от мене. 12 глава, 6 стих. А за да не се превъзнасям поради премногото откровение, даде ми се трън в плъта, пратеник от Сатана, да ме мъчи, да да се не превъзнасям. Затова три пъти се молих на Господа да се отмахне от мене и Той ми рече: Доволно ти е моята благодат, защото силата ми в немощ се показва съвършена и Тъй с преголяма радост по-добре ще се похваля с немощите си, за да почива на мене Христовата сила. 12 глава, 7-9 стих Затова намирам удоволствие в немощи, в укори, в лишения, в гонения, в притеснения за Христа, защото когато съм немощен, тогава съм силен. 12 глава, 10 стих Праведните мисли от 12-та, Павел ни се представя като голям посветения окултист. Той сам казва, че е имал много откровения видения, в които са му разкрити много от тайните на битието. Самият факт, че има откровения, показва, че той е във връзка с възвишените същества на духовния свят из Христа. Той ни говори, че е бил възнесен в рая, където е чул думи, които не могат да се изразят на човешки език които на човека не е позволено да изговори. Също така казва, че е бил възнесен до третото небе, значи с това той ни показва, както твърди и окултната наука, че невидимият свят е разделен на области или светове небесата, първо, второ, трето и прочее, а той е бил възнесен до третото небе. На третото небе се намират първообразите на всички неща, които съществуват на Земята. Затова учителя казва, че той е бил въздигнат на Третото небе, за да види там първообраза на църквата, която трябва да организира на земята. Тази мисъл, както и по-рано изказаните, ни показват, че посланията на Павел са окултни познания, в които се изнасят от къслични истини от окултната наука във формата на писма. Мисли от посланието на апостол Павел към галатяните. Защото ви известявам, братя, че проповядваното от мене благовестие не е човешко, понеже нито аз от човек съм го приел, нито съм го научил от човек, а чрез откровение от Исуса Христа. Първа глава, 11-12 стих. А когато Бог, който още от отробата на майка ми беше ме отделил, и призовал чрез своята благодат, благоволи, да ми открие сина си, за да го проповядвам между езичниците от същия ден. Не се допитах до плът и кръв, нито възлязох в Ерусалим при уния, които бяха апостоли преди мене. Но заминах за Арабия и пак се върнах в Дамаск. Тогава, след три години възлязох в Иерусалим, за да се запозная с Кифа Петър и останах при него 15 дни, а друг от апостолите не видях, освен Яков, братът Господен. Първа глава, 15-19 стих. Тогава, след 14 години, пак възлязох в Иерусалим, звърнава. Като взех със себе си Тита. Втора глава, първи стих. А възлязох по откровение и изложих пред братята благовестието, което проповядвам между езичниците, но частно пред поимените от тях, да не би напразно да тичам или да съм тичал. Втора глава, втори стих. Свързах се с Христа и сега вече. Аз не живея, но Христос живее в мене, а животът, който сега живее в тялото, живее го с вярата, която е в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си за мене. Втора глава, 20 стих. Следващата мисъл ни показва как Павел, като посветен окултист, разбира Стария завет и специално историята на Авраама, с което ни разкрива окултната страна на Стария завет. Той казва: Кажете ми, вие, които желаете да бъдете под закона. Не чувате ли, що казва законът? Четвърта глава, 21 стих Защото е писано, че Авраам нямаше двама синове, един от слугинята и един от свободната, но той, който бе от слугинята, се роди по плът, а оня, който бе от свободната, по обещание. Четвърта глава, 22-23 стих и това е иносказание, защото тия жени представляват два завета. Единият от Синайската планина, който ражда чада за робство, и той е Агар. А тая Агар представлява планината Синай в Арабия и съответства на днешния Иерусалим, защото е в робство с чадата си. А горният Иерусалим е свободен, който е на всички майка. Четвърта глава. 24-26 стих. Защото ние чрез Духа ожидаме оправдание чрез вярата, за което и се надяваме. 5 глава, 5 стих. Защото в Христа Исуса нито обрязването има някаква сила, нито необрязването, но вярата, която действа чрез любовта. 5 глава, 6 стих. Защото вие, брате на свобода, бяхте призовани. Само не употребявайте свободата си като повод за огаждане на плата, но с любов служете си един на друг, защото целият закон се изпълнява в една дума, сиреч в рая, да обичаш ближния си като себе си. Пета глава, 13-14 стих Защото плата силно желая противното на духа, а духът противното на плата, понеже те се противят едно на друго, за да не може да правите това, което искате. Пета глава, 17 стих Но ако се водите от духа, не сте под закон. А делата на плата са явни. Те са блудство, нечистота, сладострастие, идолопоклонничество, чародейство, връжди, распри, ревнувания, партизанства, раздори, разцепления, зависти, пиянства, пирувания и тям подобни, за които ви предупреждавам, че които вършат такива работи няма да наследят Божието царство. Пета глава, 19-21 стих А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, Себеобоздание. Против такива неща няма закон. Пета глава, 22-23 стих. А които са Исус Христови, распнали са плата заедно с страстите и похотите й. Пета глава, 24 стих. Ако по духа живеем, по духа и да ходим. Пета глава, 25 стих. Да не ставаме тщеславни, един друг да се не дразним, и да си не завиждаме един на друг. Пета глава, 26 стих Братя, даже ако падне човек в някое прегрешение, вие, духовните, поправяйте такъв скротък дух, но всеки му казвам, пази себе си, да не би ти да бъдеш изкушен. Шеста глава, първи стих. Един други му, теготите си носете и така изпълнявайте Христовия закон. Шеста глава, втори стих. Защото ако някой мисли себе си да е нещо, което не е нищо, той мами себе си. 6 глава, 3 стих. Но всеки нека изпитва своята работа и тогава ще може да се хвали само с себе си, а не с други го. 6 глава, 4 стих. А той, който си получава в Божието Слово, нека прави участник във всичките си блага този, който го учи. 6 глава, 6 стих. Не дейте се лъга. Бог не е за подиграване, понеже каквото посее човек, това ще и да пожъне. 6 глава, 7 стих. Защото който сее за плата си, от плата си ще пожъне тление, а който сее за духа, от духа ще пожъне вечен живот. 6 глава, 8 стих да не ни дотегнува да вършим добро, защото ако се не уморяваме, своевременно ще поженем. 6 глава, 9 -ти стих. И тъй, доколкото имаме случай, нека струваме добро на всички, а най-вече на своите повяра. 6 глава, 10 стих.